Днес ще се потопим в данните. Не просто в мнения, а в числата, които показват как различните поколения гледат на изкуствения интелект. И разбира се, какво означава всичко това за реалния свят. И нека да започнем директно с големия провокативен въпрос, който, нека си признаем, е в ума на всеки. Дали изкуственият интелект е заплаха? Или пък е възможност? Данните имат доста интересен отговор. И ето го, вижте тази графика от Pure Research. Цели 82% от поколението Z са убедени, че AI ще направи живота им по-добър. А сега сравнете това с бейби-бумърите. Там са едва 45%. Разликата е просто огромна. И това, знаете ли, не е просто статистика. Това са два напълно различни свята, оформени от коренно различен опит с технологиите. И това ни води до първата ни голяма тема. Защото тази разлика в цифрите очертава едно истинско обществено разделение, което вече има много реални последици. Така че, нека е ясно, не говорим за някаква малка разлика в мненията. По-младите са буквално 2 пъти по-оптимистично настроени. Това е фундаментално различно виждане, което вече прекроява бъдещето на инвестициите, на пазара на труда, на цялата икономика. И като споменахме инвестиции, нека да видим как този оптимизъм се превръща в съвсем реални парични потоци. Както се казва, нека последваме парите. И ето тук става наистина интересно. Погледнете този показател. Индексът на Bloomberg за изкуствен интелект бележи раст от 36% на година. Това е абсолютно недвусмислен сигнал от пазара. Но за да си дадем сметка какво всъщност означава това число, нека го сложим в контекст. Докато AI индексът скача с 36%, широкия пазар, да речим S&P 500, расте с около 10% годишно. Разликата е повече от 3 пъти. Така че това вече не е просто някаква бъдеща тенденция. Не, това е факт. Пазарът вече активно дава предимство на компаниите в сферата на AI. Инвеститорите не чакат бъдещето. Те го финансират. И то още днес. А къде отиват всички тези инвестиции в самите компании? Данните на McKinsey са показателни. 55% от фирмите вече използват AI в маркетинга, 48% в оперативната дейност, 21% в човешките ресурси. Това за ключови, основни бизнес функции. Ясно е, че AI вече е в сърцето на бизнеса. Не е просто някакъв страничен експеримент. Добре, а сега нека да видим как всичко това се отразява на работните места и кариерите, защото, може би, точно тук промените се усещат най-силно. Един бърз поглед към анализите на LinkedIn ни показва кои са най-горещите професии в момента. И забележете, почти всички са пряко или косвено свързани с технологии и данни. От AI-инженерите, които реално градят системите, до експертите по киберсигурност, които се грижат те да са защитени. А сега, вижте това. Това е може би най-драматичната статистика. Търсенето на AI-инженери е нараснало с 110% само за последните няколко години. Това е просто експлозия, която ясно показва къде се създават новите възможности. И докато се създават нови позиции, какво се случва с старите? Прогнозата на Гартнер ни кара да се замислим. 60% от настоящата работа ще може да бъде автоматизирана. Това не означава, че ще изчезне, но със сигурност означава, че ще се трансформира из основи. И така, всичко това ни води до финалния, може би най-важен въпрос, защото това вече не е някакъв теоретичен дебат за бъдещето. Това е реален, професионален избор, който стои пред всеки от нас точно сега. Тук виждаме истинското напрежение, нали? От едната страна са младите. Те се хвърлят напред без страх, но може би понякога подценяват рисковете. От другата са опитните професионалисти. Те имат мъдрост, имат опит, но страхът от промяната може да се окаже парализиращ. И това ни води до една доста неудобна, но важна истина. В свят, който се променя толкова бързо, опитът сам по себе си вече не е гаранция за нищо. Ако не е съчетан с адаптивност, той рискува да се превърне просто в традиция, в един спомен за това как нещата са се правили някога. И така, нека завършим с може би най-важната мисъл от целият този анализ. Заплахата не идва от самата технология. Истинският риск е да бъдеш изместен.
Да бъдеш изместен от тези, които са се научили да използват новите инструменти. Изводът е кристално ясен. AI няма да замени хората. Ще ги заменят други хора, които използват AI. А изборът е прост. Дали ще си от тези, които биват заменени, или от тези, които използват новите възможности.